Здравейте! В това видео ще говоря за влиянието на продуктите върху международните маркетингови комуникации. Маркетолозите и рекламните агенции в този момент са притеснени от многото и различни ограничения за това как да рекламират продуктите. Агенциите често трябва да произвеждат няколко различни версии, за да отговорят на различните правни изисквания. Защитите на потребителите доминират в правната рамка на страните от Европейския съюз. Съществуват много и различни ограничения за рекламата, например, на алкохол и цигари. Европейският съюз е направил опит да разработи универсална рамка, предлагайки да се забранят всички форми на реклама на цигари между страните. Това означава, че не може да има повече реклама на цигари по радиото, пресата и интернет, и състезанията на Формула 1. Съществуващите правила пък забраняват и рекламата по телевизията. Това ще принуди тютюновите компании да рекламират в кино с плакати и билборди. Цигарите, алкохолът и лекарствата са сред най-строго контролираните по отношение на промоционалните кампании. Въпреки това, собствениците на такъв бизнес не спират промоционалните си активности. Те просто използват други канали, като ресторанти, кина, кафенета, които брандират, организират там промоции и други активности. Някои продукти са подложени на специални правила при разработката на комуникационни кампании. В Великобритания, например, рекламистите не могат да покажат истински човек, който си слага дезодорант. В случая се използва анимиран герой, който върши тази работа. Регулациите и това, което не е позволено, до голяма степен зависят и от страната, която създава правила. В Швеция се наблюдава голяма активност по рекламирането на контрацептиви, което не се забелязва в повечето страни. Съществуват и големи ограничения за рекламата на играчки. Освен традиционните медии, международният маркетолог може също да има предвид появата на продукта в шоу, така нареченото продуктово позициониране, различни телевизионни програми, филми, product placement, още се казва това. Въпреки че съществува несъгласие с ефективността на този канал, освен за разпознаваемост на марката, рекламодатели от ранга на BMW, Omega, Nokia и Heineken участват със своите марки във филми, като по този начин помагат и на двете страни. От една страна да се създаде дефиниция на марката за това какъв е продуктът и да вкарат малко реализъм във филма. Какви са характеристиките на аудиторията? Основната цел на медийната стратегия при международния маркетинг е да достигне до определена целева аудитория с минимални разходи. Идеални условия и, ако рядко са на международни пазари, медийният планьор може да се нуждае от информация за разпределението на медиите, броят на публикациите, списанията, излъчваните в телевизии, ефекта от импресии в интернет, медийните публики и рекламната наситеност. Една тема, свързана с характеристиките на аудиторията, е и тази за натиска от някои правителства да защитят своите местни медии срещу чуждите. Има така наречените глобални медии. Това са медийни канали, които имат целеви групи в поне един от трите континента и чието купуване се случва от централизиран офис. Те се считат за глобални агенции. Глобалните медии са най-често издания, които освен световно публикувано издание, предоставят и опцията рекламодателите да рекламират в регионални издания. Твърдението, че глобалните медии давят местното съдържание, не е случайно. Рекламирането в глобална медия е доминирано от основните реклами на потребителски стоки. Това са предимно авиокомпании, финансови услуги, телекомуникации, автомобили и тютюневи изделия. Самолетната индустрия представлява и дава големи възможности на рекламодатели на бизнес пазара. Компаниите, харчещи за реклама в глобалните медии, включват фирми като AT&T, IBM, General Motors. Като избират глобални медии, медиапланьорите вземат предвид трите най-важни медийни характеристики.
Целенасоченост, клиентски ориентиран едиториал, качество на печат на изданието. Някои глобални издания са разбрали, че в определени части на света са по-привлекателни едни рекламодатели в сравнение с други. Например, някои издания са елиминирали издания в Африка поради липсата на реклама и в Азия и Латинска Америка поради финансовите кризи. Радиотелевизионните медии към пан-регионалните радиостанции се включва и телевизията като резултат от сателитната технология. Паневропейските сателитни канали като Sky Channel и Super Channel още от самото им създаване са смятани за рекламна медия. Много хора са скептично настроени относно потенциала на тези канали поради предизвикателството смесване на твърде националистичните пазари и свързаните помежду им европейски култури. Стартирането на Star TV е довело до повишено ползване на регионални рекламни компании в Азия. Макар че на тази медия все още се гледа като на корпоративно рекламно средство, тя привлича все повече интереса на производителите на стоки. Интернет осигурява на международния пазар глобална медия. Американците реагираха бавно на неговия потенциал, тъй като техният пазар е твърде доминиращ. Освен това, те не проявяват огромно желание в самото начало да адаптират своите уеб страници, а единственото, което искат е да повторят случилото се в САЩ по други места по света. Един от простите начини е да се изберат няколко ключови езика за уебсайт. Например, Жилет реши да добави немски и японски език към страницата си, след като направи задълбочено проучване на броя на интернет потребителите в тези страни. Ако рекламодателят реши да има глобален и регионален сайт, то тези сайтове би следвало да изглеждат еднакво. Друг използван метод е да се работи съвместно с интернет доставчиците. То се отнася до рекламното послание. Креативните хора трябва да имат ясна идея относно характерните черти на аудиторията, за която е предназначено посланието. Следователно, принципите за създаване на ефективна реклама са същите като при маркетингово дома. Маркетинговият специалист трябва да определи какво точно купува потребителят, а именно мотивацията на клиента. Тя варира в зависимост от това, разпространението на продукта или услугата на пазара. Например, навлизането на компютри за бизнес цели в пазарите на страните от третия свят е не много лесен процес, когато става за няколко потенциални клиенти, които могат да се възползват от тази услуга. Или да се добави реклама в интернет пространството, когато липсва друга медийна инфраструктура. Критериите, по които клиентът ще оцени продукта, например, в общества, основаващи се на традициите, рекламирането по време на спестяващите качества на продукта може да не постигне желания ефект. Важно е позиционирането на продукта. Например, пазарният имидж на Паркър Пен по света може да не е достатъчно печеливш на пазар, ориентиран по-скоро към стоки за широко потребление. Решението е да се създаде имидж на стока за широко потребление и да се накара клиентът да плати за него. Идеалната ситуация при развиването на стратегия за посланието е да се използва световна марка продукт, който се произвежда, опакова и позиционира по един и същ начин в целия свят. Компаниите, които са постигнали успех в световен мащаб, са проявили гъвкавост при изпълнението на кампаниите си. Идеята може да е глобална, но съобщението трябва да отговори на местните изисквания и състоянието на конкретния пазар. Извършването на рекламна кампания на мултиплицирани пазари изисква баланс между изпратеното послание и особеностите на региона, в който се рекламира. Локализацията на глобални идеи може да се постигне посредством разнообразни тактики, като възприемане на модуларен подход, локализиране на интернационални символи, използване на интернационални рекламни агенции. Маркетинговите специалисти могат да изработят многобройни печатни, радио и телевизионни реклами,
измежду които местните организации могат да изберат най-подходящите за своите операции. Това ще им даде възможност да спестят средства и да си позволят тактически кампании. Наредбите и законите, свързани с продукта, също оказват ефект върху рекламните послания. Както е примера с фирмата за играчки General Mills Toys Group. Тя лансира продуктова линия на военна тематика, в това число войници. Трябвало да се разработят два варианта на телевизионна и интернет реклама. Обща версия за повечето европейски страни и друга за страните, които забраняват рекламата на продукти с военна тематика или тази свързана с насилие. В резултат на това, версията показана в Германия, Холандия и Белгия, танковите играчки били заменени от джипове, а войниците играчки били без обичайното оръжие в ръцете си. В други страни, например в Обединеното кралство, не е позволено деца да участват в рекламите. Маркетинговите специалисти искат да локализират своите интернационални символи. Някои от най-ефективните световни рекламни кампании се основават на известността на поп-музиката по света и използват добре познати изпълнители в своите реклами. Например, Пепси използва Тина Търтър. В някои случаи местните звезди участват заедно с интернационални звезди, за да локализират компанията. Естетиката играе роля за локализираните кампании. Така, например, дори вносителите на парфюми в Саудитска Арабия да искат да използват същите рекламни кампании, които са използвали в Европа, те неминуемо трябва да направят корекции, свързани с моралните стандарти в арабския свят. При една реклама, европейската версия показва мъжка ръка, която държи шише с парфюм, и женска ръка, която хваща мъжката над китката. В версията и в Саудитска Арабия, мъжката ръка е облечена с тъмна риза, а дамската едва я докосва. Използването само на една или няколко агенции осигурява съгласуваност. Ползването на една рекламна агенция позволява координация, особено когато глобалните маркетингови операции са децентрализирани. Това също така прави обмяната на идеи по-лесно и съответно води до по-широко приложение на модификация или нова идея. Културата, икономическото развитие и начина на живот са най-честата причина за тези модификации. Очевидно е, че клиентите предпочитат местните пред чуждите реклами. Измежду културните различия, езикът оказва най-голямо влияние върху рекламните кампании. В Европейския съюз се ползват най-малко 11 езика. Английски, финландски, френски, немски, холандски, датски, италиански, гръцки, испански, шведски, португалски, дори български. Рекламодателите в арабските страни понякога откриват, че в телевизионните реклами се говори на неправилен арабски диалект. Нивото на икономическо развитие и следователно потенциалното търсене и степента на усещане на продукта може да варира и да диференцира посланието от един пазар на друг, докато развитите пазари могат да изискват убедителни послания, за да се преборят с другите алтернативи, развиващият се пазар може да изисква чисто информативна кампания. Понякога се налага рекламните кампании да се настроят изключително към различията в начина на живот, дори когато това касае демографски сходни райони. Например, рекламната кампания на Аер относно туризма на Бахамите към европейския пазар акцентира върху чистата вода, плажове и свеж въздух. Нещата стоят по-различно обаче в Германия, където се набляга на възможностите за спортни занимания, и в Обединеното кралство, където акцентът е върху хумора и забавленията. Специфичните особености на пазара понякога изискват местни подходи. Въпреки че от IBM имат глобални рекламни кампании, то често използват местни такива, например в Япония и Европа, за специфични цели. За реклама в Япония, например, използват известна телевизионна звезда, която да каже на зрителите: «Приятели, дойде му времето».
да се закупи евентуално компютър от тази фирма. По същото време IBM се опитват да преодолеят проблем в Европа, където са считани за твърде американски. Наблягайки на това, че IBM всъщност е европейска компания, рекламата разказва за големите заводи на фирмата, средства за извършване на проучване и плащането на данъци в Европейския съюз. Що се отнася до кампанийния подход, трябва да се има предвид, че много мултинационални компании притежават подходящ персонал и съоръжения за изпълнението на всички дейности, свързани с реклама. Въпреки това, в повечето случаи те прибягват до външни експерти от рекламните среди. При организацията на фирмата на една рекламна кампания, фирмата трябва да вземе две основни решения. Какъв вид външни услуги да ползва и кой взема решенията относно рекламната кампания. И така, уважаеми зрители, аз правя съдържание за маркетинг в моя канал Дневниците на професор Навяна Кръстева всеки ден. Ако това съдържание ви допада, моля, абонирайте се за канала. Прекрасен ден!